Колко често виждате толкова добри татуировки или колко често виждате толкова лоши татуировки? Е, това днес няма значение, защото ще видите от стриптиз по време на татуировка до брутални цветни и шантави татуировки. Казваме ви добре дошли в Tattoo Studio Ink Emperor, където провеждаме първото по рода си най-велико шоу татуисти търсят талант. Днес на откриването се събраха десетки хора, които решиха да се изправят един срещу друг за наградата от 50 000 стотинки или безплатна татуировка до 25 см. Участниците ще бъдат оценявани измежду два критерия – оригиналност на идеята и изработка на татуировката. Всеки ще трябва да излезе и да покаже татуировката си и да остави журито да реши дали е добра или не става за нищо. Сега предлагам да започнем с откриването, а след това да се прехвърлим към шоуто «Татуисти търсят талант». Преди минути до откриването, готвяме всичко, май всичко е готово даже. Ела тя да разведа и студиото с. Това е Наско. Това е Битко. Здравейте. Това е Кадир. Добре. Здравейте. Как сте учвате? Кога е наред, обсъждаме с как ще действаме, когато е станало екстра. Това сме да ги преснем. Точили сме иглите и ви чакаме. Откриването започна. Почна с болни с хора. Имаме много яки подаръци. Та, толкова от откриването. Време е да започваме с шоуто. На първо място представям ви моя милост Тони Инк, един от най-добрите татуисти в България. На второ място Пунто Кали, най-добрият калиграфски татуист в България. И на трето място Емил Шишков, татуист с 3 годишен опит, който няма нищо общо с Георги Шишков. Сега ето го първият участник. Доста сладка идея, просто е, че това е на японска тематика и кицунето трябва да е лисица, а муцунката прилича малко на заек. Бих ти дал 5 за креативност и 4 за изпълнение. Мен много ме харесат, както изпълнение беше много добре. Давам 5 от 5 по двата критерия. Я ще го правя в Ще започна с направо. Идеята е много яка, комбинирана е добре, различни елементи, изглежда оригинално. Не съм виждал нещо точно същото. И за мен за креативност 6, като изработка бих дал 5. Да, определено е нещо уникално, сплетено, което не се вижда всеки ден. И аз бих ти дал 6 за креативност и 5 за изпълнение. Следващия номер 16. Това прясно ли? От вчера. Супер, на мен много ми харесва. Много добре обхваща коляното, което е доста трудна част. Дизайна и изработката са супер. Аз давам 6 от 6. Също като моите колеги много ми допада идеята, разположението няма как да е по-добро. И също давам 6 от 6. Това и то изглежда прясно, много яка идеята. Харесва ми как са преплетени, как са два различни цвята, много добре е направено. Позиционирането също ми харесва. Аз бих дал 6 като идея и 5 като изработка. С риск да се повториме и аз бих казал същото нещо. 6 за изработка, 5 за изпълнение. Обратното. Много ми харесва. Позициониране, креативност, много е хубава. Много ми допада. 6-6. 28. Айде 28. Какво ще ти кажеш? Оценката за мен е 6. Мен много ми харесва татуировката. Смисъл е. И като цяло на мен много ми допада. Аз давам 6 за креативност и 5 за изработка. Аз ще ти дам 5 креативност, 5 за изработка. Е, заповядай. Аз всъщност давам 6 от 6 и за двете критерии. Много ми харесва изработката, много ми харесва тоновете как са направени и реализма е преплетен в розите, което много ми допада и съм очарован татуировка и много ми харесва. 6 от 6. Добре, аз също давам 6 от 6 и по двата критерия. Поздравления на човека, много добре се справя. 6 от 6 и от мен. Благодаря. Благодаря. Готови сме за номер 45. Татуировката ми допада, разположението също. Давам 6 за креативност и 4 за изработка. Харесва ме, много нежно стои. Давам 5 за изработката и 4 за креативност. 4 за креативност от мен, 3 за изработка. Следващия номер 87. Много ми харесва разположението и добре се комбинира с надписа, който се тръгва от врата. Давам 6 от 6. Мен много ми харесва, много плътна изработка, много хубав цвят, много нежно стои и двата татуса и аз давам 6 от 6. Човека, който го е правил, си личи, че знае как седи акварела. Акварелният ефект е постигнат напълно. 6 за креативност, 5 за изпълнение от мен. Номер 18.
Харесва ми изработката. Единственото нещо, нали, което аз бих направил, да комбинирам композицията да е малко по-различна, но този начин доста ми допада. За креативност давам 6, за изработка давам 5. На мен лично изработката на повечето много ми харесва. Има доста чести изработки, но самата идея как е композиционирана има какво да се желая. Бих дал за изработка 6 и за креативност 4. Креативната татуировка, прекалено много информация, изработена е супер, но просто може би сте сложили една идея повече, иначе супер. Ево. Обещаващо на този етап. От мен имаш 6,5, защото искам да я видя завършен. Супер, много ми харесва като позициониране. Изработката започва супер обещаващо. Бих казал 6 за креативност и 5 за изработка, понеже не е готова сега. Нямам почти никакви забележки тази татуировка. Давам 6 и 6. Супер, много ме харесва. Въпреки че не е завършен, това парче се изглежда така доста завършено. И изработката е невероятна. Давам 6 от 6 и по двата критерия. Към да, супер, браво. Много е хубаво. На колко време е това? Година и нещо. Година и нещо, супер. 6 от 6. Много готина изработка. Изглежда така доста добре наситено. Черното, светосенките. Общо взето много ми харесва. Много яко. Аз давам 6 от 6. Яко е, със сигурност е оригинално. Оригинално, не е нещо, което се вижда всеки ден. Изработката е супер. 6 и 6 от мен. Като идея и като изработка са еднакво добре. Също бих дал 6 от 6. Много ми харесва особено косите, както са направени тук. Доста добър ефект се постига. Чудесно е. Ето ги и финалните най-добри татуировки. 17 номер е първото, 16 номер е второто, 21 е третото и 50. Всички татуировки бяха много добри и заради това решихме, освен наградата от 50 000 стотинки, да подарим един бонус – малка татуировка на вице-шампиона в нашето уникално тату-шоу. Номер 21. Ами, аз гласувам за коляното. Аз гласувам за розата. Тип са фана, решаващата номер. И аз гласувам за розата. И така победителите бяха избрани, датите за татуировки запазени, а ние продължаваме следващия ден в студиото на пълна пара с още два брутални проекта. Първи работен ден. Чувствате много яко, много студено, нова обстановка. Стартираме с много интересен проект. По-голямата част ще е черно-бяло, само в очите и в този елемент на челото. Ще излъчва светлина от там и ще се получи много готино дизайнче. Здравейте, Митко. И тук може да видите първата на младежа. Белчето е персонализирано. Като се свърза с мене, каза ми няколко примера. Съответно, видихме нещо по-персонално. Прогресираме под днешното парче. А, много яко. Сложим ли цвета, ще изпъкне супер много. Много макеф е идеята, точно в моя стил. И започваме много добре на от стрил. Гоша, какво ще кажеш? Много добре, много съм доволен. Ресвайте вече много. Здравейте, ефектно завършихме първата ни татуировка. Стана много добре, може да видите резултата сега. Сега завършиме деня с тази малка сладка вълничка. Така, може и малко чат да изложиме. Ще видим. И вълничката е готова. Сега приключваме работния ден в студиото и отиваме на една арт-изложба. Отиваме към студиото на моята ученичка Рая, за да видим, понеже е приготвила изложба живопис. И сме много любопитни да разгледаме какво е приготвила. И отиваме към нея. Много неща, които са по-скоро експериментални. Почвам процеса и не се знае какво ще се получи. Например, ако тези квадрати, за повечето, те са по такъв начин. Има много неща, които просто не се появяват в главата ми и правя. Както изложбената част е Люди на Рая татуировки. Може да ви последвате на Инстаграм. Ще оставя Инстаграма на екрана. Последвайте. Изложбата мина много готино, а сега на ден 3 питаме всички клиенти, които се татуират в студиото, какво означава техните татуировки за тях. Първа татуировка идеята е да опитаме сложно слони дърво, заради символиката, която носи на целомъдрието и дървото на живота. И мисля, че в естествения контекст на нещата се получи доста добре. По-добро от очакваното, което имах предвид. Много ми допада.
идея, така аз много обичам да правя пейзажи. Също така животни. И сега ще почнем, чакваме малко да изсъхне. И попочваме след секундичка. Как си избра дизайна? Това има някаква сантименталност за мен. Съм тук цифрите 20-20 това годината на раждане на детето ми. Примерно диаманта, короната и цветето, понеже ние сме трима в семейството, нали? Да. Определен човек. Може да не разкажеш за идеята. Това всъщност са майка ми и баща ми, като съм ги изобразил като символи. Пистолета баща ми, тъй като той е военен, нали, в бъдеще червения кръст, като го довършим, е майка ми, която е медицинска сестра. И вече съответно надписа, който описва точно това. Син на войн, майка лечител, сам войн, на честа пазител, тъй като аз също смятам за себе си, че съм войн. Занимавам се и с подобни спортове. И се доверих на това студио, тъй като предишната ми татуировка е от него. Когато си избера някой, аз много обичам да залагам на качество. Заповядайте. Чухте добре, фенове на татуировките. Ще направим вашата мечтана татуировка или не плащате. Истината е, че след като татуирахме над 4000 човека, натрупахме доста голяма увереност, че можем да се справим с всичко. Ако и ти от доста време искаш татуировка, но отлагаш, понеже не си сигурен, че ще стане добре, тъкни на линка в описанието, където ще видиш стотиците уникални татуировки, които сме направили, както и стотиците доволни клиенти, които се татуираха при нас.